Здравейте, фенове, днеска КланTV. Аз съм Дадет и това е 8-ият, може би, мисля, че е 8-ият епизод на Nuclear Bowl. Продължаваме си играта. Аха, до 94-ти левел, другия път. Да кажем, че... Да, нали. Може би, в този профил. Така, 3-6 е по-нормално. Имаше коментар за... Walkthrough на... 45-ти урок, на 45-ти урок, точно така. Защо Crazy Ball, бе? Това ще бъде гадно. На там, където съм 98-ми левел, не, там 94-ти или кой беше, имам 26 живота и не ми пука, разбираш, няма тука. Това беше close. That was close. Too close. Ей! Това не беше хубаво. Изобщо. Ще се опитам да го заобиколя. Аха, заобиколя го друг. Точно ти ми трябваше. Oh yeah. That was it. Така. Не ги взимайте тия бяло-черните, освен ако нямате Madness Ball, защото те са такива. Те нормализират всичките топки, дето ги имате. Правят ги обикновени. А това е па най-готината топка от всичките. Така, стига с тази половина, айде, но там малко са. Как мога да имам само толкова животи? Така... Наближава краят. Така. Това беше от това ниво. 2 минути и половина, сигурно. Да, 2:20. Знай си. От тук не е задължително да тръгвате от там да разбиете, просто пуснете топчето от тук. Аз обаче с тия два живота трябва много да внимавам. Все пак тук още разучах играта, когато го играх. В смисъл, когато играх първите левели, затова е така. Ето една изненада. Така, към мене се дропва едно животче. За малко да взема нещо, което не трябва да го взимам. Така. Веригата 400? Yes. Уоу, там има към милиони нещо. Не съм свикнал с толкова малко 340 000 точки. Тук това няма как да го читнем, трябва да ги разбиеме тия. Флелей. Сега това къде ли ще го прати? Добре, че има ръб, че да се удари. Какъв това лак по дяволите? Точно така, точно така. Ехе. Топа на хаосто е това вече. На поприлича.
Оу oh yeah. Е, от тук вече е лесно. Почти. Е, ще използвам само тия двете. Другите, ако ми дойде така да ги спася, може. Може би не трябваше да го взем спейдауна. Екстра лайф отново. За щастие. Горе искам уния читерте там да ги щупя. Е, само трите ли бе? Е, и сега и това ще фейлне. Точно така. Айде сега натам. Е, не точно натам, де. Тук много се забави и това. Оу, ес. Нема сми от тебе, братче, сори. И още едно ниво. Така, това е лесно за читване. Само не трябва да таковате, не трябва да стреляте първо, т.е. да чупите първо оръжията. Ей, сега те сами почват да се чупят. Аз само трябва да изчакам да се потрошат. Оу, е. И отгоре е същото положение. Ей, това оръжие ще го чупя. Точно така. И от тук нататък става лесно, особено с това хеви бол, дет се задава. Охо, още един живот. Уа, гъ. Фу, прави се това лак, надявам се. Искам да го щупя това тук да удете. Обаче той явно не мисли така. Е, не трябваше да взимам спейдауна. О, щупи го, найс. Yes. Най-трудно се чупат там, където са единични. Или там, където са много маса на закътени места, като уния там горе. Мисля, че там. Оу, yes. Сега вече е лесно. Ей, това тук ще бъде малко трудно за чупене. Ей, по този начин, ама много бавно ще стане. Ай, май няма нужда. Така. Добре, айде още едно ниво може. До 40-то тема да ги докараме. И от следващия епизод от 41 до 45. Който ще го снимам пак сега, само че няма да стана цяло. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.